примерно с пресен джорджан. Хляба, който прави, наистина е много хубав. На мен много ми харесва. Особено с тези подправки, на мен ми дойде тази идея. Да използвам повече подправки в хлябовете, които правя и аз. Всеки път може да е различен този нан. Ще трябва да се обадим на баща ти, който ти знаеш. Здрасти, Лика, вече при мене. Ще вземеш да ми оставиш зехтин, защото няма да имаш какво да досготви. И после ще правим лещата, ще сглобим салатите и какво беше? Изключвам телефона и дим да ме няма. Оставам ви в кухнята и дим да ме няма, да? Сега тук усещам, че... Да, ще спускам. Не. Бога ми, какво зеле! Аз съм на 39. Бил с жена. Аз какво си бил? Младост 5. Петък, 20 часа. BTV. И преди ефир онлайн на voyo.bg. Здравейте, какво платил по мое? Тази събота култово чистим България за един ден. В студиото влизат гаджетата от Революция Z. Ани и Тино. Как любовта идва на снимачната площадка? Защо певицата Есил Дюран стана дизайнер? И още, чашафи от Холивуд, Холи Бери бременно от бившия на Кайли Минок, Том Круз съкрушен и кое е актуалното гадже на Джерард Бътлер. Гледайте култ събота от 16 часа и на voyo.bg. Млада жена с две лица и една единствена мечта да бъде достойна за любовта на мъжа от сънищата си. Време е да се... моменти да ги изпитам ясно тази хубава маса. Много съм любопитен. За днеска? Да, да. И аз съм много любопитна. Хайде, смайл. Аз нямам любопитство, защото ще бъда там и ще разбера какво. Учка за бърше право и няма работа, не може да намери. Госпожо, имам въпрос към вас. Бойко чакайте. Борисов и Симеон Дянков украдаха парите. Така, поне що се отнася до един от тях, то е вече история. Кажете ми, госпожо, каква е вашата пенсия, която взимате? Чакайте малко, моля. Госпожо. Ако не вие... Става дума за това, че... Здравей, Анелия Митева вече е в студиото при нас. Става дума за това, че МВР създава нова информационна система, която трябва да помага на семейства, чието деца са изчезнали, нали така? Точно така, да. Какво ще представлява тази информационна система и как тя ще бъде в помощ на тези? Или се присъединила към нас, така, за да не обясниш, да. Да. Ами като начало, проектът става сега от началото на тази година, приключва в края на годината и се очаква като начало наистина да стартира един горещ телефон за сигнали. Интересното в случай, че освен на този телефон, тази организация за търсене на изчезнали деца се включат. Още по-интересното и любопитното е, че този път се включват и таксиметрови шофьори. Това ще е централизирана мрежа, да, за откриване на изчезнали, да, изчезнали деца, абсолютно. Включват се МВР, неправителствения сектор. Точно. И таксиметровите шофьори в София ли? Мобилните оператори, освен това, които може би ще изпращат SMS-и, ще разпространяват снимки, различни билбордове може би ще се правят с... Пък една супа може да въртнем с тях утре. Чудни чудеса. Добре. Оле, това здорово ли? Да. А и как може за два дни две чудеса ми се случват? 30 години се опитвам да не ям. Да. Червено цвекло.
Не знаех, че има различни модели за стъкла. Не съм се интересувал. Просто винаги съм се наблягал. Ставка за стена, за да бъде вашия комплект Бьорнер винаги под ръка и готов за употреба. Вие получавате от нас 6 остри ножа от немска стомана на специална цена от точно 39 лева и 90 стотинки. Не пропускайте да попитате нашите сътрудници по телефона и за легендарното. Въпросът ми е, повече цинизъм или морал има в това ваше желание? Господине, да. Веднага бързам и ще помоля да използвам вашия въпрос и въпроса на госпожата. Да отговори госпожа Караянчева и всички нейни колеги, до кога доходите на българските пенсионери ще бъдат геноцид на държавата спрямо тези хора. Госпожо Караянчева. Доходите на българските пенсионери наистина са срамно малки. Не, те не са само от последните 3 години. За съжаление, пенсията на моята майка също е 180 лева. Сега има едно увеличение от 1 април. 5 лева. Хората ги връщат по площадите. Те ги връщат по площадите просто. Да отговоря и на господина за оставката. Мисля, че това беше достойна постъпка, защото не може да продължава да има ескалация на напрежението.